Здравейте хора! В днешното видео ще разопаковаме ето този комплект на Селестра и като цяло в TikTok. Гледах, че всички се оправят с ето такъв комплект. Някакъв такъв с диадемка, с такива за ръцете, за да може като цяло да не, като си миете, нали, да разбия, например, лицето, зъбите и така нататък. Така да не ви капе, нали, тук надолу с бузата и така нататък, защото става супер гадно. И тази диадемка, казах вече, и ето тези, постоянно се мърдат, сега с малко ще ги изкараме. Ето тези, които са за косата, така ще си такова и като цяло сега ще видим дали изобщо нещо си струва. И ще има шортс. Най-вероятно утре е други ден, за да мога да ви кажа дали наистина това нещо си струва. Така че да, като цяло аз си взех на Селестра, защото аз ги видях само такива. Имаше ги в Шейн, ама не ми се чакаше. Просто ги видях тук в магазин Лазур и веднага си казах: да, искам ги. Мои са. Така че да, нека сега ще ги отворим. На 3, 1, дългоочакваният момент най-накрая настъпи. 3, 2, 1. Аз искам да стане нещо купено. Ето, не знам дали виждате, фокусирай бе. Ето, има тиксо. И трябва да се махне, разбира се, което аз не съм видяла, но да. То това сега и с ножица няма да стане. С ръце ще го махна. Отваряме. Чиксото. И от другата страна, няма ли да стане? Няма да стане. Не ми се отваря и другото, но като цяло да. Аз си мислих, че веднага ще се отвори. Аз не го бях видяла, защото като цялото те са безцветни. Те тикса и не се виждат. Но да. Юху! И сега хора, дано това този път да не е фалшиво. Вече наистина да дойде дългоочакваният момент. 3, 2, 1 и... Ето път, хора! Ето как изглежда. Това е много мекичко нещо. Първо диадемката. Това е някаква много готина. Това може би е в такъв по-нестандартен вариант диадемка. Вижте, даже ме отива с блузката. Падна, естествено, че ще падне. Това не е много такава, много обикновена диадемка, а е може би в ето такъв вид. Не знам дали виждате, който е като хавлия, за да може сигурно да не ви се мокри косата. А сега да видим как ще стои. Да, буквално това е доста добро. Аз като цяло имам едно такова лилаво, което е като лента, но мисля, че това ще се свърши по-голяма работа. Да. Ето така. Да, това е супер готино, хора! Да. Сега, следващото нещо, не знам кое първо ще изкарам, но то очевидно, че тези, защото като цяло фибичките, ето тези, са закрепени за ръцете. И сега ще махнем фибичките. Тук пише, че са символи на Селестра. И ето го. Ето ги тези. Ето как изглеждат. Чакайте сега да махнем и розовките. Белите сега и розовките.
вижте, това е супер готино. Аз ти супер готино, малко като гривничек. Но като цяло дано да помогне. Но мисля, че ще такова, защото са някакъв такъв като хавлия. И мисля, че ще спре водата да ходи на тук, на там и на там. Така нататък. Ето. И сега да пробваме шноките. Да. Това е пластмасово. Сега ще видим. Ох, не си хванах кичура. О, това хваща, бе. Аз си мислех, че няма да ми хване косата. Но явно, ако е качествено. Аха, разбрах смисъл. Аз като цяло си помислих какви са тия някакви бонус неща ли са. Но очевидно е така да първо да си хванеш коса. Хванеш косата и след това като цяло да си сложиш диадемката. Ето така изглежда. Цяло можете да я хванете от някъде другаде. Целта сигурно е да не ви стърчи и после да си сложите диадемата. Да може да не ви се мокри или пък да ги използвате едно по едно. Мисля, че така е добър вариант. Ето ги как изглеждат. Като цяло абсолютно всичко са почти като една и съща материя. Така ще спия малко така. Но няма. Макар, че ето тези, дори само с тези да е, пак ще е готино само с тях да се измия. Да, ето, сега искам да ви кажа, че ето тези материи са горе-долу еднакви. Така. Ето ги. Тази и ето тази. Просто тази, нали, да има вид, са го навили тук. Ето. Защото, нали, са такива. Ето ги. И ето тази просто е такова. Това е супер готина диадемка. И буквално, ако си сложиш, или по-точно, аз не съм гледала точно за тези пояснения и не знам как да ги използвам. Но да, вижте картинката тук, но тук няма шнури. Да. И сега дойде време да ви кажа, така само като ги гледам, като си ги сложих, без да съм ги изпробвала, нали, наистина, да ви кажа оценката. Така че, да. Така, на първо място е диадемата, която според мен ще ми помогне повече, колкото това, което е като лентичка, което е по-добрият вариант. И тук това е като хавлиено, то това беше малко като хавлиено, но да, нямаше почти никакъв смисъл. Ето тази диадемка и дава 9,50 от 10, защото не е нещо идеално. По-точно идеално е, но искам нещо друго да сложа за 10. Фибичките, шноричките, като цяло очаквах по-малко от тях. Цяло наистина очаквах по-малко от тези фибички и шнолки. Аз мисля, че си изгубих бялата, едната, но не. Като цяло тези фибички и шнолки ли са, фибички са ли са и аз не ги знам. Но мислих, че няма да ми захвана толкова добре косата, така че за тях ги дава 8. 8,50. А пък за ето тези. Това просто съм го чакала толкова много да го пуснат или да си го поръчам. Просто не знам какво да кажа. Абе, това просто според мен ще е 20 от 10. Това просто е десятка, 20-ка, 100-ка. Много готино. Така че да, сега ще ви покажа първо място, второ и трето. И сега ще кажете, нали, много си доволна. Тези, що не ги сложи на второ и на първо. Не. Просто като цяло аз се очудих защо има ето такива фибички. Като цяло, защото аз
търсих само ето такава диадемка и повече търсих ето такива, но и такава диадемка. И като цяло, като видях, че има и те, цяло не очаквах и затова й давах до 8 и ще да й дам 5, ако не захващат. Или може би и 2, зависи. Но като цяло аз й давам 8. Така че 8,50 ли? Да, до 8 ли? Абе нещо между 8 и 8,50. Така че да, като цяло доста съм доволна от този комплект. И като цяло, да, много съм доволна и на целия комплект общо мога да му кажа, че си е 10 от 10. Като цяло, аз не очаквах, че така като ги пипам, само като си е сложена, нали, на самата коса, са толкова издържливи, но да, като цяло и това беше като цяло от мен. Така че да, чао и до нови срещи!